Сега за една тревожна тенденция. Всяка година страната ни напускат около 2000 медицински работници, за да работят в чужбина. Причината е по-доброто заплащане, условията и тяхната възможност да се реализират навън. Тъжната статистика сочи, че за последните 20 години медицинският персонал у нас е намалял наполовина. Година се набира медицински персонал за Западна Европа. Предлагат се около 3000 работни места, 20% от които най-вероятно ще се попълнят от български медици. Повечето позиции са за Германия, Франция, Великобритания и скандинавските страни. Търся се най-вече лекари и медицински сестри с стаж, като най-предпочитани са тези от интензивните отделения и реанимациите. Бойка Иванова има 17 години стаж в интензивно кардиологично отделение. Тя е кадър, който лесно може да си намери работа в чужбина, както са направили много нейни колеги. Казва, че все още работи тук, защото е попаднала в добър екип. Изисква все още много физически и психически усилия от страна на персонала, за да може да се изгради един кадър, за да работи качествено и ефективно в системата на здравеопазването. Повечето хора, които проявяват интерес за работа в чужбина, са току-що завършили медицина. По-добро заплащане и по-добро отношение на хората към медицинския персонал. Да, искам да замина в чужбина, защото смятам, че това е безценен опит. Доста млади лекари или стават търговски представители на фирми, ако станат в България, или чакат с години специализация. И това много затруднява кариерата, бъдещето им, личното им щастие. Всяка година страната ни напускат около 1000 медицински сестри, акушерки и лаборанти и още толкова квалифицирани лекари. България е една от страните, наричана донор на медицински персонал, като за последните 20 години у нас той е намалял наполовина. За BTV новините от Варна, Невелина Няголова.